Мерилин Монро се е борила с заекване в различни периоди от живота си. Понякога заекването е било наистина сериозно и болезнено. Ед Ширан също е страдал от заекване като дете. В продължение на години той опитва редица терапии, но в крайна сметка му помага музиката. Чарли Шин също е трябвало да преодолее заекването, за да постигне успеха си като актьор. Всичките и още много други успяват. Налице са и иновативни терапии, за които ще говорим днес. Останете с нас. Духът на Шехерезада, документалният филм за таланта на арабски преселници у нас, ще открие фестивала за близкоизточно кино. Заекването не е повод за тревога. Иновативни методи дават шанс за преодоляването му във всяка възраст. Деца в колата. Важните неща при избора на столче за автомобила и препоръки за безопасността на най-малките пътници. Мистиката на Ориента пристига в България. Всичко, което не знаем за екзотичния свят, се разкрива пред нас на един универсален език, преведен от Катерина Борисова, продуцент и режисьор на лентата «Духът на Шехерезада». Филмът е документален и ни запознава с арабски артисти, които подаряват своето изкуство на страната ни. Повече ще научим от Катерина Борисова и Манар Ел Фейтури, британка с либийски корени. За превода ще ни помага Теодора Савова. Добър ден! Здравейте! Много вълнуващо. Ние познаваме Шехерезада от приказки от 1001 нощ, но всъщност около нея има много други интересни легенди. Предполагам, в случая тя е събирателно на образа на жената от Ориента. Така ли е? Така е. И не само. Тя е универсалният разказвач, събирача на истории. В нашия случай тя е разказвача на филма ни, изиграна и въплатена от актрисата Манал Ел Фейтури, която в края на филма също разкрива своята лична история като актриса, истинската, като творец. Истинската история. Да. Между другото, ако някой ме пита как изглежда Шехерезада, ще си представя вас. Imagine you. That's lovely. I'd love to have a vision of Shahrazad and Middle Eastern culture. I think my hair has a lot to do with it, with straight hair. Your hair, your eyes, косата ви, очите ви, това са много типични черти за онзи свят и представата за ориенталската красота. Да. Вас обаче какво ви доведе в модерния свят? In a modern world of the character or of myself? In the modern world, I think... Sorry. В модерния свят ме доведе... I grew up in the UK, so... Израснах в UK. And my Arabic heritage is not really part of my culture. И моите арабски корени не са част от моята култура. It's more of my... My father was Libyan and it's my genetical pool. So doing this project for Katrina was interesting for me because it took me to my roots and to who I am and understanding myself a lot more. Баща ми е либиец и това всъщност ми помогна да се върна назад към своите корени и да опознаем културата по-добре. През годините връщали ли сте се назад, ровили ли сте се в своите корени? Изпитвали ли сте връзка и любопитство към онзи свят, който всъщност е част от вас? I think it's a hard question because it's hard to answer it diplomatically. Труден въпрос е. Трудно е да отговориш дипломатично. A lot of the Middle East is in a really bad way. Not just the Middle East, like, you know, Africa, North Africa. Голяма част от Запада е в сложна ситуация. And it was actually very hard for me to, when we filmed in Tunisia. Беше ми много трудно, когато снимахме в Индонезия. Тунисия. Yeah. I wish Indonesia. It was a very poor, suffering country to the point of... Бедна, страдаща страна. The poverty of people not really being able to eat. Голямата част от хората не можеха да ядат, т.е. не можеха да намерят какво да ядат. Как се осъществи срещата между вас и идеята за общ проект?
Ние се познаваме от няколко години покрай отново арабското изкуство. Само че това, което ни събра, бяха ориенталските танци. Not just that. Before COVID, I had an agency, and you can translate the story, and you were probably one of the only artists that were very loyal and had a very good business ethic. Тя беше направила вече също агенция за таланти в България, с голяма амбиция, нали, да се даде гласност на различни артисти, с различни творчески проекти. И всъщност сме осъществили не един проект заедно. И в танцово отношение, и в филмово отношение най-после имах възможност, нали, да работя с нея. Така че... Идеята как да иде за този проект конкретно? Отново, заради заниманията, които през годините пък аз имах, нали, с танците. Това ме беше докоснало, вдъхновило най-напред. Тоест, вие имате общо с арабския свят само от гледна точка на интерес и любопитство. Не нещо лично, не роднинско. You're a secret Arab at heart. Може би, да, че съм там. Да, по сърце съм арабка, я съм скрита. You're belly dancing, you're more than me. She's actually more Arab, I think, in her soul. Както казвам, може би някъде на... Да, назад във времето имам някоя роднина, която е сигурно с такива корени, защото интересът ми е от много отдавна. Самия факт, нали, че направих голяма школа също за танци, паралелно с следването ми в филмовата академия, мисля, че това е дълбоко заложено някъде там като интерес, който си стои в, както каза преди малко Манал, в гените. Той си е в гените. А как стигнахме до духът на Шехерезада и то документален филм? Това е много труд. Цяла година отне в общи линии проекта. Благодарение на Фонд Култура имахме възможност, нали, да съберем финансиране за него. Много труд е, защото снимахме в две държави, не само в България. Тези хубави кадри на пустинята, с които откриваме филма и с които завършваме филма, са не друго, пустинята Сахара в Тунис. Сложен проект си беше. Това, което исках да покажа с него, е, че има много неоткрити таланти от другите етноси, които живеят в България. В случая арабския етнос беше фокуса заради моите лични интереси и занимания. Аз познавам не един и двама от тях. Просто виждам, че нямат голяма публичност и, нали, поле за изява. Хората не познават тяхното изкуство и ми се искаше да може да получат повече видимост и да... така да се срещнат двете култури. Те, двете култури всъщност се срещат. Имат много общи неща, предполагам. Both cultures. I think humans have things in common. Мисля, че хората имат нещата, които ги свързват, нещо общо. But we always see ourselves very divided from each other. You know, oh, I like your top. She's very, you know, like we have a culture of competition. So, you know, oh God, she's dressed like a slut. And then on the other side, you know, she's dressed covered up. This is disgusting. Like, it depends how you look at things. Ние правим нещата така, че да ни отдалечават на база това, което ни харесва и това, което не. I think that there's a very misconception of... religion, culture, религията, културата, and politics. И политиката. I think they're not the same. I think they're very различни. Divided, and again, we're all human beings. That's wherever you're from. So it's the same. Well, yeah. мисля, че се различават. И всъщност това ни раздалечава. Културата, религията и политиката, да, са това, което ни различават. Добре, аз предполагам обаче, че тук свързващото звено, универсалния език, на който можем да се разбираме, е именно изкуството, музиката най-вече. Определено. Посланието на филма е и това, че изкуството, когато поставим фокус върху изкуството, то е, което ни свързва. То създава обединение между хората, отвъд предразсъдъците, които имаме едни за други, защото всяка една от културите има винаги нещо,
на ум за чуждите елементи. А изкуството говори преди да разбираме дори езика. Изкуството докосва директно душата. И музиката на артистите, които са във филма, Саад Аладин, Амджад Джад, Махди Калифа, тя говори на един универсален език. Те са преживели много. Искам да ми разкажете за някой от тях, защото освен изкуството, ние се срещаме и с техните истински истории, нали така? Абсолютно, да. Първо, вие изброихте техните имена, но артисти в кои сфери с какво се занимават и какво ги води в България и ги кара да останат? Трима от артистите, които представяме във филма, са музиканти. Имаме перкусиониста, нали, Саад от Ирак. Имаме Амджад Джад, който свири на ут, един много типичен арабски инструмент, струнен. Имаме... Той прилича на какво, защото за първи път го чувам. Има ли нещо общо с нещо, което познаваме и е традиционно за нас? Не бих казала. Не е китара, не е тарамбука. Не е тарамбука, като не е и точно китара. Той е с различен брой струни, по-изтумбено е така в единия край. Его там, всъщност инструмента се вижда за миг. Всички според мен зрители са го виждали, просто... Не се знае ли, че това е името? Че това се нарича така, да. И Махди, например, той е уличен музикант, първия уличен музикант, един от първите улични музиканти в Тунис, за което всъщност е претърпял и санкции. Тоест, ето ги отново различията на нещо, което ние възприемаме за съвсем нормално тук. Там е революция направо. Тоест, изкуството може да... да се възприема като някакъв вид революция. Какво ги изтръгва от техния свят? Желанието за свобода. По един или друг начин, бих казала. Защото Саад бяга от войната. Амджад бяга от войната. Махди идва като доброволец в България по тези програми, които са европейските, за да опита нещо различно и вкусва също свободата в даден смисъл, защото никой не му прави впечатление, когато на улицата, нали, има музиканти и не се възприемат за нещо странно. I think it goes into what I mentioned about Tunisia and the state of the financial state, like people финансовото състояние. Have no way of creating a decent life in a war-driven country. You know, в страна, в която войната води. The Ukrainians are going to be in a similar state in a few years from now when ще бъдат в същото състояние след години. They can go back to their country, it's going to be destroyed. В своята страна, тя ще унищожи. What's going on? And I don't think anybody would intentionally want to leave their country. Не мисля, че някой по желание би напуснал собствената си държава, страна. If they could work, if they could earn money, да получават пари вътре. Абсолютно. И това е едно от посланията, че никой не идва, не би напуснал така лесно родното си място. Това е един от предразсъдъците, срещу които всъщност разказваме във филма. Много хора... But I moved to Bulgaria. Because I just love Bulgaria. Защото просто обичам България. Да, някои от артистите са тук. Само вие ли сте жена в този проект, в този филм? No, we have two belly dancers. Има две belly dancers. Бетонистични танцорки също. Yeah, и групата, която е от България. Another Bulgarian Lebanese. Българ от Лебанон. Yeah. Имаме и друга жена, която обаче тя представя другата гледна точка. Тя е българка, женена за арабин. And she's fantastic. She does a lot of work with refugees. She has many... Пърши изключително добра работа. Това е Маги, да, също, която пък е социален работник и благодарение на нея идват такива артисти тук в България. Но да, като чистите творци, които са тук, Манал е, нали, с нейното изкуство на актриса, и тримата музиканти. Другите представят съответно гледната точка на местните или просто разнообразие от гледни точки. Гледната точка на местните, но през очите на жените ми е много интересно и за финал на нашия разговор да успеем да визуализираме, защото знаем, че жената в арабския свят има по-различно място, отколкото в по-модерния. Нали така? Жените се борят за независимост, за права. We all see what's going on in Iran. Ние виждаме какво се случва в Иран. And
I've obviously и очевидно have been educated in the Arabic culture and арабската култура, Islam, and I think like when you look at any book, whether it's the Bible, I've also studied. Когато погледна която и да е книга, среща Библията. It's very old English. It's много стар английски, дори Шекспир. And if I took one of Shakespeare's sonnet and когато вземе едно от сонетите на Шекспир и я дам на всеки един от нас, we would have a very different opinion. Ще имаме различно мнение от това, което е написано. And I think that it's not a representation of what the culture or religions say about male or female. I think it's a representation of the person reading it. Не, не би следвало да отчитаме представянето на това какво мисли конкретно мъж или жена, а това, което културата представя. And, you know, I can't give an opinion, a first-hand opinion, because не мога да дам мнение от първо лице. I don't live in these countries, I don't understand their religion, не мога да ги разбера правилно. I don't understand their culture, because it's not what I experience. But as a woman, но като жена, it's heartbreaking seeing it. Разбива сърцето ми. Yeah. I even when I don't belly dance because well, you can tell her the story of my music video. Можеш and belly да разкажеш историята всъщност за belly dancing. Because it's so personal. Добре, за нея, например, чисто от културна гледна точка, точно заради арабските и корени и възпитание в ранна възраст, тя обожава бели денса, но това го е правила само до един момент, защото после има блокаж. След това може да направи западна хореография, почти, нали, как, знаете как изглеждат. А колко разголена може да е една западна хореография, без проблем. Но бели денса, който е много по-облечен, нали, като стил, там има блокаж. И това пак идва от културен аспект. It was my first job for the Arabic Dance Association. Арабската асоциация. And I love it. But culturally, it's so female empowering and actually very sexual. More so in that sense. Благодаря ви много, че бяхте мои гости. Успех на проекта. Ако искате, уважаеми зрители, да се докоснете до един по-различен свят, който обаче присъства и в България, гледайте Духът на Шехерезада. А сега реклами и после говорим с един треньор по живеене.